Скъпи зрители, днес ви представяме в рубриката Натясно с Патриция Кирилова Мартин Карбовски. Ние сме в НДК и тук ще бъде представена неговата книга «Технология на екстаза». Аз се казвам Недялко Йорданов и ще ви кажа едно стихотворение. Реджувинация, полудяла е цялата нация. Хайгашот Агасян може да направи музика по него. Да, мерси. И отзад има хора. Отзад има хора. Марихуаната се пуши с задържане на дъха. Не знам дали трябва да ви обяснявам подробно. Всеки ден, всеки час има страшно много материал и всички пушат марихуана. Не знам защо го правят, щом се наклонява от нея. Това хапче е по-голямо от нас. Ина Григорова ми даде едно хапче в една кибрителна кутия и каза: пий много вода. На него имаше патето Доналд. Беше отпечатано. Честно казано, аз не успях да го взема, беше много страшно, тогава получавах бъбречни кризи. Сега в наркомана не успях, не го взех това хапче и между другото, понеже бях дал 30 кинта, аз си го върнах и те се и ми върна 30 кинта. Така минахме на един ден, една много красива жена ми даде една кока. Даде ми едно пакетче, което... Ето го. Да. И аз бях виждал по филмите, особено Тарантино тогава, как се редат маяк линии. Защото аз съм много стипца на линиите, трябва да ви кажа, че много тънки ги правя. Чуше материал, това се правя така. Майко, наистина ще дойда полиция. Виж сега, трябва да има за момичетата такива диетични линии и за момчетата по-едри линии. Ето за момичетата. Никога не сме шмъркали марихуана с... марихуана. Веднъж една баба, като интервюрах, казва Велико Търново: тия пият марихуана и фърнат бутилките в реката. Никога не сме взимали кокаин. Защото ние никога не сме взимали кокаин. Но никога не сме го взимали с $100 банкноти, както е по шиваните филми. Нека да ви покажа как ние взимаме кокаин. Чакай малко сега. Какво правиш? Защо напред? Момичето е дал. Добре. Заповядай. Значи, много е важно в филмите да има $100 банкноти. Между другото, повечето хора се шмъркат направо от масата. И трябва да се увива банкнотата от към ето тази страна, защото тук по-малко лепи от към ивицата, която е по-гладката. Трябва да ви кажа, че не трябва да я връзвате от другата страна, да я връзвате от към гладката, от към ивицата, да е вътре ивицата. Сега Тома ще шмръкне малко кокаин, защото той е... Защото Тома търпи на всеки натисмение, болят бъбреци, става ми лошо. Тома всичко взима и не знам как го прави. Трябва да ви кажа и лошото нещо, лошата новина. Тома, ти си пълен дядо. Къде те целуна? Ето, това е истинския поет. Аз съм просто коментатор. Да. В момента идва българската литература пред вас. Тя е опакована с вестник труд. Ще завършим вечерта с един перформанс как трябва да освободим поезията от труда. Само да ви прощете цитата, който путка, защото ми е... То не е поезия. Мисля, прекрасна поезия, но не е онова, което нали си мислите. Хуй, та будка, будка, будка. Хуй, та будка, хуй, та хуй. Хуй, та будка, будка, будка. Хуйка, пуйка, хутка, пуй. Хуй, та будка, будка, дупе. Хуй, та дупе, дупе, хуй. Гъста будка, будка, будка. Гуй, та дуе, дудка, дуй. Пей, та хутка, гудка, дупе. Дуй, та хапе, дупе, пуй. Хуйка, дойка, следодупе, хуйта, путка, путка, хуй. Аз си доживях да получа ръкоплещение за това нещо. Може ли преди това, заради властите, да дойде нашия прекрасен адвокат Свилен Овчаров да му предам това, ако някой ще да вземе проби? Ето, дами и господа, това е великолепният адвокат Свилен Овчаров. Исках аз да изпълня нещо, обаче ще ви представя моя съпруг Йоко. Искахме просто да освободим говоренето, писането особено. Не може да нямаме един Рембо, един Жак Превер. Не може да нямаме Жорж Батай. Не може. Тук се случват по-красиви, нюансирани
и съвършени неща. Тук секс е повече даже, отколкото в Париж. И студент си играта, ако се състезава, трябва да ви кажа, че студент си играта е много повече и хиляди сперматозиди отиват в канала. Но може би това е защото хората не умеят да контактуват. Хората, гледаш ги, контактуват. Къде и да идеш, къде и да спреш, навсекъде честно, любезно се чува да ми ядеш, кура да ми ядеш. Гледаш и цъкаш, и кораб пътува, и бавно отплава към Бангладеш, отвътре с сила и с радост се чува да ми ядеш, кура да ми ядеш. Некой се мъчи да я опъва, неква девойка поръчала фреш. Тя мръква устета и ясно се чува да ми ядеш, кура да ми ядеш. Гладен съм, мамо, чак се подувам, седнал крещи един малък келеш, а от седната стая майка му псува да ми ядеш, кура да ми ядеш. За нещо, което му много требува, попът се моли дълго на свещ, а там в небето звукът се подува и гръмва да ми ядеш, кура. Сега ми е от една страна да се влечем българската литература от труда. Ще хванеш отзад от гърба и аз ще хвана отпред от към бюста и ще се опитаме да се влечем ето така от цялата тегоба. Тя, между другото, не знам надолу дали трябва, пък има тиксо. Това е българската литература днес. Да. Тя е такава, защото ние такава я направихме, защото не успяхме да си извоюваме свобода. Просто не сме свободни. Какво говорим за литература, като ние не сме свободни въобще? Дори ще ходим за теб.